Luxon е повече от просто производител на интелигентни технологии. Това е мисия. Мисия да създадем свят, в който сградите активно поддържат и подобряват живота на хората. С интелигентна автоматизация всичко в едно ние опростяваме ежедневието и продължаваме да го усъвършенстваме. От основаването ни през 2009 година в Австрия, Luxon се превърна в световен лидер в областта на автоматизацията на домове и сгради, с стотици хиляди реализирани проекти по целия свят. Но какво прави Luxon наистина уникален? В сърцето на всяка инсталация на Luxon е мини-сървърът. Той се занимава с автоматизацията на всички ключови системи в сградата. Осветление, засенчване, климатизация, сигурност, достъп, аудио и енергийна ефективност. Всичко от една платформа. Напълно интегрирани, перфектно синхронизирани. Нашата мисия е проста. Технологията трябва да се адаптира към хората, а не обратното. Това означава интуитивно управление, максимална ефективност и най-високо ниво на сигурност без използване на система в облак и без външни зависимости. Защото в Luxon поверителността не е функция, а стандарт. Независимо дали става въпрос за дом, хотел, офис или промишлено помещение, Luxon дефинира начина, по който функционират сградите. С иновативни продукти, мощен софтуер и глобална мрежа от сертифицирани партньори. Всеки проект на Luxon се реализира от професионални обучени експерти, осигурявайки повече комфорт, повече сигурност и по-добра енергийна ефективност. А с кампуса на Luxon в сърцето на Европа създадохме център, който ще ви плени в преживяването, в което можете да видите, почувствате и изследвате интелигентната автоматизация от първа ръка. Luxon е гордо произведен в Европа. А днес ние сме повече от просто компания. Ние сме растяща международна група. Luxon групата. Все още изцяло собственост на основателя. Все още независими. И сега най-големият работодател в нашия регион. Интелигентни системи за вашето бъдеще. От Idua.com